Тренди дигитално 2.0. Здравейте, аз съм Цветелина Танкинска. Вие сте с Тренди дигитално 2.0. При нас е Ален Паунов, образователен директор по програмиране. С него ще си говорим по темата за тормоза и насилието над децата в мрежите. Здравейте, господин Паунов, как сте? Здравей, супер! Различни проучвания и статистики казват, че всяко второ дете у нас е жертва на тормоз в мрежите. На какво се дължи това? Сега на първо място искам да кажа, че интернет не е причината за насилието онлайн, а интернет просто дава сцена на насилието. Другият основен фактор е, че много рядко и в образователната система, и в къщи преподаваме на децата дигитална етика. Какво имам предвид? Преподаваме кога шегата прераства в нещо повече, в обида. И твърде лесно е да използваме фалшиви профили, да използваме различни други технологии, като VPN, например, за да скрием откъде идва трафикът ни, за да се анонимизираме. И когато сме анонимни онлайн, е много лесно да прекрачим границите, които личният контакт всъщност ни поставя и ние ги спазваме. Това е причината, много е лесно. Имайте предвид, че децата не са хакери. Просто се възползват от това, че е много лесно да направят втори профил, да си генерират една фалшива AI генерирана, да кажем, профилна снимка, да си направят нов профил или да откраднат снимките на някой техен съученик и да си направят профил за едно от негово име. Твърде лесно е и за това виждаме такава стряскаща статистика всяко второ дете да бъде подлагано на тормоз онлайн. А защо интернет дава толкова голямо поле за изява на така наречените интернет насилници? Това, че могат да скрият лесно самоличността си, фактор ли? Вие казахте, че може да скрием това, откъде пишем и така нататък. Не, причината според мен е супер тривиална и тя е свързана с генерирането на приходи. Голяма част от социалните медии се издържат от съдържанието, което качваме в тях. Колкото и тъжно да звучи, негативното съдържание, както негативните новини, придобиват по-бързо и по-лесно голяма популярност. Този ред на мисли, какви похвати използват така наречените интернет насилници, за да прикрият самоличността си? Тоест, как едно дете може да се усъмни, да разбере, че този профил е фалшив, че някой друг стои зад него? Защото говорим за дете все пак, не за възрастен човек, който лесно би се усъмнил. Значи, на първо място, дори да ги образуваме какви са инструментите за да ги използваме. Даже не бих искал да ги образуваме какви са инструментите, които използваме, за да не ги използват. По-скоро целта трябва да бъде открита комуникация с родителя, с учителите, за да имат доверие и да ни споделят това, което се случва с тях. Моят личен пример, аз като родител на две деца, едното дете е вече в четвърти клас с досег до технологиите, също много притеснен. Приложения като TikTok, Facebook, YouTube дават достъп на всички деца до съдържание, което понякога може да бъде зловредно, може да нанесе някакви по-дълбоки травми дори, и отделно има умишлено опасни видеа, които циркулират в интернет. Аз спомням си преди години, когато дъщеря ми беше малка, имаше клипче, което аз видях на телефона, как един човек хвърля сешоар в ваната и започва да бълбукат и да излизат балончета от нея. Да. И практически едно малко дете, което все още не е научило голяма част от физиката на нашия свят, може да си помисли, че наистина, ако хвърлим сешоар в ваната, ще излезнат мехурчета. Така, аз считам, че може би най-важното нещо, което трябва да направим родителите и учителите, е да изградим тази силна комуникация, да обясним, че интернет не е безопасно място и може да има някакви вреди, които да претърпи детето. Не говоря само физически, разбира се, емоционално и духовно също така. Отделно, интелектуално, защото социалните медии обичат да си играят с алгоритмите и там има един интересен алгоритъм. Когато
да кажем Фейсбук или друга голяма социална медия, види, че детето се интересува от едно съдържание, то започва да го бомбандира, да го облъчва постоянно с това съдържание, за да гледа все повече и повече и повече. И тази спирала, аз се наричам информационна спирала, детето, попадайки в нея, не може да излезе и съдържанието, което достига до него, е еднотипно и всъщност не е това смисъл на интернет. До сега до информацията, неограничените възможности изведнъж изчезват, когато детето попадне в тази спирала. Вярвам, че разговорите и доверието е ключово. Там трябва да се внимава изключително много. И аз се радвам, че успях да изградя с моята дъщеря някаква форма на такава комуникация, в която тя ми показва кога не е сигурна, че едно видео е истина. И това е ключа, да могат да мислят винаги, че нещата, които гледат, рядко са истина, че има голяма вероятност всъщност да са фалшиви. И когато се усъмнят, просто да дойдат и да попитат това дали е така, истина ли е. И вече ние като по-зрели хора, може би да разпознаем съдържанието. В момента е изключително популярно AI-генерираното съдържание на всякакви щуроти и глупости. Включително има един тренд с снимки на деца, които държат една торта и поста е: моите родители загинаха и аз останах сам и баба ми направи тази торта. И това е очевадно генерирано съдържание и в същото време гледаме отдолу хиляди лайкове, хиляди коментари, хората се възмущават, какви страхотни деца останали сами сирачета, мъчове, с вас сме и тогава осъзнаваме, че дигиталната грамотност не е проблем на децата, а на цялото ни общество. Затова не само държавни механизми, но ние чисто като хора, социално сме длъжни да си помагаме един на друг и да казваме, когато някой се обърка с някое, да кажем, AI съдържание. Това си е практически измама, която цели възможно най-много хора да реагират и да коментират. И го виждам все по-често и считам, че е доста вредно, ако не го показваме на децата. Аз лично веднага свалям снимката на телефона и вечерта, като се събера с дъщеря ми, примерно, и покажам целият стек от снимки, които са изключително фалшиви. Тя успява ли да ги разграничи вече, след като сте й обяснили все пак? В момента мисля, че да, но ще настъпи момент, в който дори и аз няма да мога да различавам AI-генерираното съдържание. Тук вече най-вероятно ще имаме някаква легислация, т.е. ще имаме някаква регулация на AI-съдържанието, но към момента аз, занимавайки се ежедневно с всякакви AI инструменти, успях да развия този филтър и да разпознавам незабавно съдържанието. Но пък си признавам, че сутринта правих един тест, 10 снимки, 5 са AI генерирани, 5 не са, не можах да оцеля 2. 2 въобще не можах да разбера, че са AI генерирани, даже всъщност бях сигурен, че не са. Технологията се променя и ние трябва да сме достатъчно гъвкави, за да смогваме с нея, но определено трябва да показваме със собствен пример и не само на децата, но всичките ни близки опасностите от интернет и от съдържанието, което консумираме ежедневно. А какви са видовете кибертурмоз? Можем ли да разграничим, така да се каже, различните видове кибертурмоз? Той има различни класификации, но това, което може да споменем, да кажем, вербалната агресия, която е насочена чрез обиди, негативни коментари директно към детето. Имаме всякакъв вид изнудвания, често се случват, дори има един термин sextortion, което е за деца, които са в тинейджърска възраст, когато ги изнудват да им дадат някаква нецензурна снимка и след това биват изнудвани, че тази снимка ще излезе наяве, ако не направят нещо. И това е един голям капан, в който винаги е правилната реакция е подкрепа от родителите и всъщност да има това доверие, за да може детето да дойде и да каже: имам проблем, това се случи. Но най-често е свързано и с изключването от различни групи или с правенето на фалшиви профили, което макар и за нас възрастните да изглежда сравнително безобидно, всъщност може да
причини доста емоционални вреди на децата. Особено представете си един изкуствен профил на вашето дете с AI генерирани снимки на които го поставят в някаква негативна ситуация. И всички се смеят и се забавляват и всъщност не разбират, че шегата е прераснала вече в обида и детето е буквално нападнато. А трябва ли актуалните за децата приложения да въведат по-строги рестрикции? Тъй като в тях сърфират и 10 годишни, 11, 12 годишни. Не трябва ли да има така откъм самоличност, години и така нататък? Този въпрос ние може да го прилагаме за всяко едно нещо, което знаем, че е вредно. Примерно тютюнопушенето, алкохолът, шофирането на автомобил. Но аз не мисля, че вдигането на възрастта, кога нещо ще бъде позволено, ще реши проблема. Вярвам, че образованието, информираността на родители, учители, ученици трябва да бъде основният фокус. Забраните знаем, че не работят. Забраните ги слагаме вече, когато сме безсилни. В дигиталният свят, в ерата на AI, ние да забраняваме на децата да използват социални медии е нелепо и нелогично. Няма да можем да го направим. Той в момента е забранено под, да кажем, 14 годишна възраст и казахте, има 10 годишни деца, които го използват, влезнал от профила на майка си и така. Винаги решението образование по съвместно на много високо ниво и от семейството, и от образователната система, и от държавата като цяло. И след това вече пристъпваме към забраняване и контрол и регулации. Факт е, че ще се радвам да видя малко повече контрол върху съдържанието, но пък е наивно да вярвам, че ще стане. Просто се радвам да стане, но много малко вероятно. Може би използваното приложение сред подрастващите е TikTok. Какво мислите за крайната идея то да бъде забранено? Тъй като в немалко страни там се правят много опасни предизвикателства. Дори вече имаме и смъртни случаи вследствие на игри, които са заснети в самото приложение за гледания. Какво мислите за това? Значи, абсолютно същия ефект имахме в Facebook, в YouTube. Всяка една социална медия влече това нещо със себе си, този ефект. Тук родителят е двигателя на защита на децата. Аз много пъти съм показвал клипчета на дъщеря ми от последиците от точно тези предизвикателства. Считам, че ние трябва да се вглеждаме навътре, а не да се опитваме да забраняваме. Ще забраним едно приложение, ще направят друго. Не може да забраним всички приложения. Пак казвам, доста наивно и популистично е да кажем забраняваме го и решаваме проблема. Това няма да реши никакъв проблем. Напротив, знаете и по времето, да кажем, на социализма, на младите деца са им забранили нещо. Те веднага намират начин как да се здобият с него и да... така че децата са дигитално грамотни. Често са по-дигитално грамотни от родителите си, даже не говоря за бабите и дядовците. Всяко едно дете ще научи как да инсталира един VPN и да си свали TikTok от друга локация. Така че... И отново да го използва. И отново да го използва, разбира се. Нищо няма да спрем. Ако ефективно, представете си, което е абсурдно и всеки един човек, който се занимава с информационни технологии, ще ви каже, че не е възможно да се спре изцяло, но да представяме си, че сме го спрели изцяло. Това съдържание просто ще се премести в друга социална медия. То няма да изчезне, то ще продължава да е там. И с всяко едно нещо по един същи начин реагираме, не знам защо толкова десетилетия вече, векове вече човечеството не може да се научи как да се бори с тези неща. Примерът са наркозависимостта и наркоразпространението. Те са абсолютно същото нещо. То е забранено и в крайна сметка е проблем. Алкохолът, тютюнопушенето, битовата престъпност, тя е забранена и продължава да се случва. Така че не е правилен подход да се опитваме да забраняваме приложения, след като има интелигентни решения, които ако наложим по съвместно в държавата ни и се погрижим за интелектуалното развитие и разбиране на рисковете от децата, там ще видим много по-голям ефект, отколкото да местим от едно приложение в друго. А как родителите да защитят децата си в интернет?
Сега няма да говоря за приложенията, които са за ограничаване, защото пак знаем, тинейджерите са много хитри, ще се справят с тези неща. А тук по-скоро наистина призовавам родителите да се опитат да са открити с децата си и да изградят от тях тези отношения, които позволяват детето да дойде да потърси помощ или да сподели, когато има някакво притеснение. Аз се радвам, че моите родители са успели на времето да го изградят с мен. Надявам се и аз да успея с моите деца да изградят тези отношения. И вярвам, че това е единственото нещо, което родителите могат да направят. Защо? Защото като родител аз не се притеснявам само от TikTok. Аз се притеснявам и от наркотиците. Притеснявам се от всички опасни неща, които са заградили децата ни и ние се чудим кое първо да подхванаме. Така че се надявам комуникацията и доверието, което ние изграждаме помежду си, да е ключът към това да бъде по-защитена. Разбира се, трябва да се говори, да се обясняват рисковете, да се показват реалните примери. Дори се надявам, да кажем, този разговор да го покажа на дъщеря ми, тя да го изслуша и да научи някои неща, въпреки че тя се надявам вече да ги знае тези неща, които говорим в момента, но всеки път, когато видя стряскащ пример, дори да е доста стряскащ, такъв, който даже не ми е удобно да коментирам на видео, винаги го покажам на дъщеря ми, за да знае истината. Спомням се, като беше много малка и започнахме да гледаме Хари Потър и да четеме книгите, тогава и направо свалих статията за едно дете, което беше скочило с метлата от терасата, защото си беше помислило, че може да лети с тази метла. И беше загинал. И тази история я разказах абсолютно ненапудрена, за да осъзнае, че животът е такъв, че ние не живеем в безопасен свят, че ние самите се грижим за нашата собствена безопасност и да, тя може да разчита на мен, но когато не съм с нея, тя е сама. И трябва от съвсем малка детска възраст децата са подготвени за тази реалност. Благодаря ти много за този разговор. Надявам се да сме били полезни на нашата аудитория, а тя може да чете, слуша и гледа повече по темата в сайта на 24 часа. Проектът Тренди Дигитално 2.0 се изпълнява от Фондация Евроскок с финансовата подкрепа на Национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2023-2025 година към Министерство на младежта и спорта. Договор номер 25-00-40/09.09.2025 година. Изготвеното съдържание е отговорност на бенефициера.